Аз съм Мариана Неделева, представител на териториален областен офис към НСС за Смолян. Приветствам ви с добре дошли на нашия онлайн семинар, организиран съвместно с Научния център по животновътство и земеделие град Смолян към Селскостопанска академия, както и колегите от териториален областен офис Силистра, лицето на Ванушка Петкова. Темата на нашия онлайн семинар днес е приложение на стимулиращи продукти при пролетно-есенно подхранване на пчелните семейства и влиянието им върху тяхното развитие. Наш лектор ще бъде главен асистент доктор Красица Шумкова. Преди това обаче искам да помоля всички участници, които не са се регистрирали, да го направят в чата. И още нещо, в края на самата лекция и след дискусията ще ви бъдат пуснати едни кратки анкети, които също ще помоля да бъдат попълнени. Сега давам думата на доктор Шумкова да представи пред вас темата в подробности. Здравейте и от мен, уважаеми участници на днешния онлайн семинар. Въпреки че условията са малко нетрадиционни, аз се радвам, че имам шанса дори по този начин да представя пред вас изследвания, направени от мен последните няколко години за препарати, които са на българския пазар, стимулират развитието на пчелните семейства. Повода и темата наистина е приложение на стимулиращи продукти при пролетно-есенно подхранване на пчелните семейства и влиянието им върху тяхното развитие. Важно е ние да отглеждаме силни и здрави пчелни семейства. Често пъти природата не дава достатъчни условия за това, за тези наши грижи, и ние трябва да подпомогнем тяхното развитие. Също така, знаете, че в последните години пчелните семейства все повече загиват и причините не са еднофакторни, а те са сложни и зависят от много компоненти. Едни от тях са патогените, които все по-настъпват в пчелните семейства от род нозема и причиняват големи загуби. Голям брой вируси, пренесени и от акара. Самият акар създава също условия за големи загуби на пчелните семейства. Използването на антибиотици и на пестициди е все по масова практика, особено на пестициди, които след това създават доста негативни последици за броя на пчелните семейства. Не по-малък фактор, който влияе през последните години, е хранителния стрес и все повече внимание се обръща на него. По-скоро липсата на медоносни растения и разнообразието от тях на големи площи. Немалко са технологичните грешки в пчеларството при отглеждане на пчелните семейства в резултат на незнание на пчеларя или други. И всички тези взаимодействия от много фактори влияят негативно върху броя и на пчелните семейства и водят до загуби. В скорошно проучване на български колеги, начело с НЕО през 2019-та, той обобщава въздействието на биотичните и абиотичните фактори върху здравето и поведението на пчелите и също така дава насоки да се ограничат стресорите. Както казахме, хранителният стрес е немаловажен в отглеждането на семействата и той преди всичко е свързан с интензификация на земеделието и увеличаването на големият брой земеделски площи с монокултури. Това лишава пчелите от разнообразен полифлорен прашец,
необходим за правилното им хранене. А ние всички знаем, че те от полифлорния прашец си набавят белтъчната храна. Много учени от 50-те години до ден днешен установяват, че храненето с цветен прашец влияе върху продължителността на живота на пчелите, т.е. когато той липсва или в ниски дози в пчелното семейство, живота на пчелите намалява, влияе върху тяхната имунокомпетентност, върху устойчивостта им към патогени, т.е. те загубват сили и имунната им система отслабва. Хранителният стрес има дългосрочен отрицателен ефект върху семействата и понякога те не са добре развити още през пролетта и после много трудно наваксват тези загуби. Заедно с хранителен стрес, заедно с инфекция, с различни ноземи, има силно въздействие както в краткосрочен план, когато се вижда, така и в дългосрочен план. Храненето се отразява не само върху продуктивните показатели на пчелните семейства, а върху и редица биологични показатели и много учени в тази насока изследват как различните храни и недостига на храни влияе върху тези последствия. Един от показателите е хипофарингиалните жлези при пчелите. Ние знаем, че те се намират в главата на пчелата. Имат две основни функции. Първата е, че секретират пчелно млечице, с което пчелите изхранват пилото и дават и на пчелната майка. А след 10-12 ден отделят ензима инвертаза, който участва в преработката на нектара в мед. И различни фактори могат да повлияят развитието на хипофарингиалната жлеза на пчелите, но основно е белтъчния компонент, който ако пчелите вкарват достатъчно цветен прашец, развиват качествени хипофарингиални жлези. Ако той не е достатъчен, те дори могат да закърнеят дори по време на активно развиващия сезон. Затова за тяхното развитие най-важен е хранителният фактор и източниците на протеини. Но редица вече продукти, които се предлагат на пазара, се изследват и как влияят и върху развитието на тази хипофарингиална жлеза при пчелите работнички и гръдните жлези, защото някои продукти имат на растителна основа имат стимулиращ ефект върху тяхното развитие. Недостатъчните хранителни ресурси, казахме, че могат да отслабят имунната система на пчелите и пчелните семейства да станат податливи на болести. В съвременното пчеларство се оформят нови термини, които са свързани с храненето. Един от тези е прецизно хранене. Изучава храненето на пчелите в търсене на ключови молекули, които биха могли да подобрят реакцията на пчелите към един или повече стресови фактори. Диетата за пчелите може да бъде прецизно проектирана в правилния избор на различни комбинации от ключови молекули. И това може да се постигне чрез добавяне на една молекула или няколко, за да се предизвика синтез на определен сигнал. Така по този начин може да се развие прецизното хранене в съвременното пчеларство. Към днешна дата се използват различни допълнителни храни на растителна основа за пчели, които съдържат ключови молекули за подобряване здравето на пчелите. Необходими са обаче допълнителни проучвания, за да се докаже въздействието на тези продукти върху тялото на пчелата. Ние знаем, в последно време се сблъскваме както с проблеми в околната среда, лоши климатични условия, тогава пчелите не могат да набавят нужните си хранителни вещества и точно в този момент пчеларът е длъжен да подаде необходимата и качествена храна на своите пчели или предварително да ги подготви за тези лоши условия, които може да претърпи семейството.
Все повече поради факта, че от 2003 е забранена употребата на антибиотици в пчеларството, което това е много добра практика, тъй като те не носят добри въздействия върху развитието на семействата и се акумулират върху пчелните продукти, се набляга на фитотерапията в пчеларството. Доказано е, че билкови продукти оказват въздействие върху обмяната на веществата, върху хранителната система, дихателната, сърдечно-съдовата и другите. Но употребата на растителни екстракти и фитотерапията при пчелите изисква познания и голяма предпазливост. Защото трябва да избягваме странични нежелани реакции, които могат да настъпят при развитието на семействата. Те оказват ефект след продължително приемане, нееднократно. И в тази насока проучванията се задълбочават все повече, за да се обърне внимание отделните растителни екстракти, как влияят върху различните системи на пчелите и изобщо върху тяхното развитие. Точно по този въпрос през последните няколко години моите изследвания са насочени към проучване влиянието на регистрирани продукти на пазара върху развитието на семействата, по-специално тяхните продуктивни качества и някои физиологични показатели. С един от първите продукти, който се занимавах през 2011 и 2012 година, това беше продукта VitaFeed Gold. По-късно през 2018, който не е на базата на растителни екстракти и за това беше интерес за мене Байкал, ефективни микроорганизми едно. И от 2019 година на пазара са три част от няколко продукта, но три така са много интересни за мене, които имат стимулиращ ефект върху. Единия има стимулиращ ефект върху пчелните семейства, другите имат лечебен ефект. Това са Имуностарт Херб, Ноземат Херб и Ноземат Херб Плюс. Изследваните препарати казах, че са върху влиянието им върху здравословното състояние, върху продуктивните показатели и физиологичното състояние на пчелите. Най-напред се обърна внимание на най-първо изследвания продукт, това е VitaFeed Gold, който представлява течно концентрирана храна за пчели, съставена от екстракт от цвекло и месласа в дестилирана вода. Сигурна съм, че много пчелари са се сблъсквали с този продукт, виждали са го, сигурно са го изпробвали. Той има много вече изследвания по него. Това и моите данни са вече доста така, те са актуални, но са с по-стара дата от 2011 и 2012. Още тогава изследвахме неговото приложение по отношение на продуктивните качества на пчелните семейства. Това са количество на пчелите в пчелното гнездо, т.е. силата на пчелите. Количество на запечатаното работническо пило, най-общо казано яйценосливост на пчелните майки. Степен на развитие на хипофарингиалните и на гръдните жлези. И след двугодишно приложение на продукта, може да заключа най-общо, че при пролетното подхранване на семействата с продукт, така както производителя го оказва, ние отчитаме изразено стимулиращо влияние върху признаците, характеризиращи пчелните семейства. А това са количество на пчелите и пилото в пчелните гнезда. Докато при есенното подхранване продукта не отчита достоверни стойности по тези показатели. Тоест след пролетно подхранване с този продукт пчелите са по-силни от контролните семейства и майките са по-стимулирани пак от контролните семейства. Този продукт също оказва влияние и върху степента на развитие на въпросните хипофарингиални и гръдни жлези. Тоест
по размери на мехурчето, тъй като самите жлези представляват едни мехурчета в главата на пчелите, и по отношение на степента на развитие на самата жлеза, те са по-добре развити в сравнение с контролните семейства. Затова след двугодишното използване на този продукт мога да кажа, че го препоръчвам при пролетно подбудително подхранване за увеличаване силата на пчелните семейства, стимулиране яйценосната дейност на пчелната майка и получаване на по-високи добиви мед през главната паша. Също е подходящ и за приложение при младо създадени пчелни семейства, които са с по-малка сила, така наречените отводки. Както казах, друг продукт, който беше интерес за мене и не е на базата на растителни екстракти, тъй като все още на пазара не бяха излезнали продуктите, за които ще говорим след малко, имуностарт, хертнозимат, хертнозимат, херплюс. Това е Байкал ефективни микроорганизми 1, който представлява микробиологичен препарат, състоящ се от комплекс от живи полезни микроорганизми. Всъщност, вносителите го препоръчват за употребата на почви, води, растения. Имат определени познания в областта на пчеларството как влияе, но за нашите условия нямахме данни и затова беше интерес за мен да видя той как влияе. След приложението му при пролетно подхранване, основно отново по указание на производител, и при есенно подхранване на пчелите, установяваме, че достоверно по-високи стойности от контролните семейства той има при есенното подхранване. Отново по отношение на сила на семействата и яйценосливост на пчелната майка, т.е. количество запечатано работническо пило. Оказва влияние върху развитието след пролетно подбудително подхранване и върху тези физиологични показатели, развитие при жлезите. За пръв път тогава изследвах и как определен продукт влияе върху гръдните жлези и при търтеи. Установихме, че едновременно този продукт стимулира развитието на гръдните жлези и при пчели работнички, и при търтеи. Нали, в бъдеще може да се разгърне този продукт в по-широки изследвания, не само по отношение на гръдните жлези. Есенното подхранване на пчелните семейства преди зимуване с добавянето на този продукт влияе върху положително и върху развитието на масното тяло, сравнено отново с контролните семейства. Това е важен показател за развитието на пчелите, защото предполагаме, че семейства с по-добро развито масно тяло ще иззимуват по-добре и ще имат по-добри запаси на пролет. Също така, продукта преди зазимяване, подаден с храната преди зазимяване, намалява консумацията на мед през зимата, което е важен фактор за нормалното изимуване на пчелните семейства. И сега да обърнем вече внимание на новите продукти на пазара, които имаме едни дългогодишни изследвания, тъй като не са само еднократно пролетно подхранване или есенно подхранване, а например с продукта Имуностарт Хеп, го приложих и изследвах от пролета на 2019 година до и пролета на 2020. Тоест година и половина едни и същи пчелни семейства. Ние ги сравняваме с контролните как влияят. Експериментите са на опитния пчелин на научния център в района на град Смолян. Пчеларстването е, може да кажем, планинско. Системата на отглеждане, която е използвам за пчелните семейства, са многокорпусни кошери. И както казах, периода на проучването стартира от април 2011, продължи през есента на 2019, чак до 8 юни, тук една шестица ни липсва, 2020 година.
за този период, по време на подхранване на семействата, извърших 18 измервания на продуктивните показатели, стопанските показатели на семействата, сила, пчелно, работническо, количество на запечатаното работническо пило, количество мед, количество прашец. Естествено, за сравнение имаше две групи, опитна и контролна. Третирането на семействата беше по указания на производителя. Подава се 4 пъти през 7 дни, т.е. за 28 дни ние подаваме този продукт и след това вече също отчитаме неговото въздействие. И за нашия район пролетното подхранване с захарен сироп е почти задължително, обикновено около 5 литра захарен сироп за периода на изследване са достатъчни, за да се развият семействата. Това е продукта, който един се използва, а показателите са ето количество на пчелите, лукомерно междурамия, запечатаното работническо пило се измерва с мерителна рамка, по същия начин с тази мерителна рамка се измерва количеството на меда, количеството на прашеца. След измерване на всички тези показатели по 6 пъти за период, имаме изследване на химичния състав на тялото на пчели работнички, изследвания по отношение на хемолимфата. Тук вече наслагваме влиянието на продукта, изследваме и нови показатели, като общ белтък и лизоцим, развитие на хипофарингиалните, гръдните жлези и мастното тяло и влиянието на продукта върху наличието и броя на ноземни спори при медоносните пчели. На фигурата, която виждате в момента, са представени тези 18 измервания за периода на изследване на продукта, сравнен с контролните семейства. И ние виждаме всъщност, че от самото начало на 11 април, тогава те са изравнени по сила, количество на запечатаното работническо пило и по хранителни запаси, мед и прашец в пчелните гнезда. Обръщам внимание и разказвам за графиката, за това да се обърне на внимание, че до 5 май, всъщност на първата година, 2019, продукта е подаден в пчелните гнезда чрез напръскване. И след това, последното измерване е на 10 юни за 2019 година. Един месец след като пчелите са приели продукта, ние имаме силно стимулиращ ефект по отношение количество на пчелите в пчелните гнезда. Установяваме, че продукта действа изключително стимулиращо по този показател. Логичното беше при есенното подхранване отново да изравним семействата на 5 август, за да видим как влияе при есенното подхранване. Затова двете линии се доближават. Не, че семействата от имуностарт херб подхранени са спаднали рязко и са стигнали на нивото на контролната група, а те са изравнени за опита. И отново забелязваме, че веднага след едномесечното подхранване на пчелите, продукта, пчелните семейства подхранени с имуностарт херб имат силно стимулиращо, стимулиращо действие и са по-силни по количество на пчелите в сравнение с контролните. След това вече приключихме с изравняването, за да проследим неговия ефект след зимуване и при пролетно подхранване и така се откроява по-доброто въздействие на продукта в сравнение с контролните семейства. Тоест, той има постоянно стимулиращ ефект върху семействата и ги кара да се чувстват по-добре. По отношение на показателя, количество на запечатано работническо пило, се повтарят данните.
смисъл на това, че веднага след натрупване на неговото количество в пчелните гнезда, пчелите са по-стимулирани по отношение на яйценосливостта на майката. Разликата, примерно виждате на 10.06.2019 година, е, че в няколко пъти в сравнение с контролните семейства. Естествено, след това при зазимяване те всички са с намалени, защото това е естествен процес при пчелите. Но рано на пролет пчелите успяват, пчелната майка успява по-рано да прояви своята яйценосна дейност и така отново забелязваме и виждаме стимулиращият ефект и през следващия сезон на пролет. Тоест до тук продукта има стимулиращ ефект по отношение на тези два показателя. Тук количеството на меда в пчелните гнезда е измерено и е мерено по време на подхранването на пчелите. Тоест, ние нямаме измервания по време на медовия период, тогава когато е активността на главната паша, защото направихме едно общо измерване, в което се установява, че пчелите, стимулирани с имуностарт херб, имат добив по-висок в сравнение с контролните семейства. Но от тази графика отново се вижда, че пчелите, хранени с имуностарт херб, имат по-високи стойности по показателя количество на меда. И това ни навежда на мисълта, че те ще са по-добре хранени самите пчели, отколкото пчелите в контролните семейства. По отношение на количеството на цветен прашец в пчелните гнезда, тенденцията продължава, количеството е по-високо през целия период и съответно пчелите ще са по-добре хранени с белтъчна храна през целия период на изследване. Това се потвърждава, повечето храна, която те вкарват, поради това, че са по-голям брой, това, че усвояват по-качествена храна, се отразява точно върху развитието на тези физиологични показатели, каквито са хипофарингиалните жлези. Те се измерват по 4 степенна скала с помощта на бинокулярна лупа и когато са много добре развити, с помощта на окуляр разгрефен, ние можем да измерим мехурчето на тези пчели. Тъй като когато не са добре развити, тези стойности не могат да се откроят и да дадем информация за тях, ако са под бинокулярна лупа. Контролните семейства, виждате, че въпреки, че са хранени добре, степента им на развитие се приближава до степен 3. Тази степен е от 0 до 4, докато пчелите работнички, хранени с имуностарт, приели имуностарт херб в местата си, се доближават до степен 4. По-доброто развитие на хипофарингиалните жлези е по-добро количество и повече за пчелната майка и по-качествено за пчелното пило. По отношение на показателя химичен състав на тялото на пчели работнички, не откриваме достоверни разлики, но това е един много общ показател и зависи от много признаци, не само от храненето. Зависи от това кога са направени и пробите. Но все пак по някои показатели е по-добре. По-важен показател е общият белтък в хемолимфата на пчели работнички. Тъй като общият белтък, по-високите стойности в хемолимфата ни дават основание да смятаме, че пчелите ще имат по-висок имунитет и ще са по-здрави. По този показател
контролните семейства имат много по-ниска стойност в сравнение с семействата имуностарт херб. Нашите изследвания продължават с продукта, все по-задълбочени са и друго, което установяваме по време на прилагането му, по отношение на стопански показатели, това е изграденият брой восъчни основи през 2019 година. Тогава установихме, че групите, стимулирани с имуностарт херб, имат с 80% повече изградени основи в сравнение с контролните семейства. Взети са пчели за изследване морфологичните показатели на восъчните огледалца, за да видим дали и те са стимулирани в развитието си. Като цяло, след приложението на продукта и получените резултати, мога да обобщя, че продукта достоверно активира яйценосната дейност на майката и увеличава популацията на пчелите с повече от 15%. Увеличава количеството на пчелното пило с над 22%, увеличава продукцията от пчелен мед, увеличава количеството на цветния прашец в пчелните гнезда, активира восъкоотделителната дейност и изграждането на восъчните пити. Както казах, след приложението на този продукт, интерес беше за мен да проследя влиянието и на други два продукта, на чиято основа всъщност са билкови екстракти, които имат друго приложение, по-скоро да влияят върху ноземните спори в пчелните семейства. И след като проследим дали има това действие, реших да проследя как влияят и по отношение стимулиращият ефект, дали имат стимулиращ ефект върху развитието на пчелните семейства и по други показатели. Продуктите Ноземат Херб и Ноземат Херб Плюс са изследвани през есенния период на подхранване на пчелните семейства през 2019 година. Имат проучване при влиянието им при главен пролетен преглед през март 2020 и продължават с пролетното подхранване през 2020 година до края на пролетното подхранване и развитието. Тоест, това са едни съвсем, съвсем пресни нови данни, обобщени и представени сега на нашия онлайн семинар. Продуктите се подават по същия начин, както имуностарт херб, 4 пъти през 7 дни, в 100 мл захарен сироп, 10 мл от продукта и с напръскване върху пчелите работнички. Всички пчелни семейства получиха отново 5 литра захарен сироп и през есенния подхранване и при пролетното. Предварително бяха изравнени пчелните семейства по сила, пило, хранителни запаси и възраст на пчелната майка. Ето ги двата продукта, които как изглеждат. Изследваните показатели са количество на пчелите, количество на запечатаното работническо пило, количество на меда, количество на прашеца, химичен състав на хемолимфа, отново общ белтък и лизоцим. Тук вече изследваме и лизоцим след пролетно и есенно подхранване, развитие на масното тяло и влиянието им върху ноземните спори. На фигурата се вижда проследяване на двата продукта, сравнени с контролата върху развитието на семействата по отношение количество пчели в пчелните гнезда. Изводът е, че и двата продукта имат стимулиращ ефект в сравнение с контролните семейства. По-интересното е, че рано на пролет, когато контролните семейства
през тази година условията не бяха твърде благоприятни на пролет. Имаха така периоди на развитие, падове, пак развитие. Семействата, хранени с Nozemat Herb и Nozemat Herb Plus, успяха да запазят своята степен на развитие и нямаха този рязък спад. Но причините в това са и количеството на ноземните спори, които проследяваме от есен до края на пролетното развитие. По отношение на количеството на запечатано работническо пило, отново се вижда, че имат лек стимулиращ ефект в сравнение с контролните семейства. По количеството на мета, продуктите, хранени с Nozemat Herb, пчелните семейства, хранени с Nozemat Herb, имат по-високи стойности в сравнение с пчелните семейства, хранени с чист захарен сироп, и то при пролетното подхранване. Количеството на прашеца отново е по-високо в сравнение с контролните семейства, т.е. пчелите успяват да усвоят и да внесат по-високи стойности и по-голямо количество в сравнение с пчелите, хранени с чист захарен сироп. Както казах, тъй като това са два продукта, които предполага, че оказват най-голямо влияние върху количеството на ноземните спори, ние трябва да проследим основно това им действие в референтна лаборатория, т.е. с неутрален изследовател. Предадахме проби, които да проследи това състояние на нашите пчели работнички. Първата ни фигура е от изследването при есенното подхранване през 2019 година. Т.е. тук е много важно да знаем след главната паша и преди зазимяване какво се случва с нашите пчелни семейства. Дали ги зазимяваме здрави или с съдържание на спори от нозема. Както виждате, синята стълбичка са старт, червената са финал. На старта на изследването, взетите пчели работнички за анализ, се вижда, че във всички семейства ние имаме ноземни спори, което е обезпокояващо. Но след приложението на продуктите и вземане отново на пчели работнички за анализ преди зазимяването, това е през октомври вече, анализът показва, че в пчелните семейства, подхранени с продуктите Nozemat Herb и Nozemat Herb Plus, спори от патогена патогени от род Nozema не са открити, не се установяват. Тоест тези пчелни семейства са чисти и се предполага и сме убедени, че те ще призимуват успешно. Пчелните семейства, подхранени с имуностарт херб, са успяли да редуцират до половина количеството на спорите, а при контролните семейства количеството на тези спори почти се запазва. Тоест, само семейството не може да се справи с тези спори и то ще има затруднения в последствие. На пролет отново взимаме пчели работнички преди стартиране на проучването и след края на проучването. Въпреки че сме успяли да изчистим пчелните семейства от спори с нозема, все пак се установява, но много по-малко количество, сравнено с два пъти по-малко количество на спори, сравнено с контролата. И след края на проучването отново проби са предадени за анализ, потвърждават силното въздействие на продуктите, т.е. че те успяват да се изчистят от ноземните спори в своите тела. Тук като виждате, че контролната група отново запазва количеството и не може да се справи сама.
До тук може да кажем, че двата продукта, Нозимат Херб и Нозимат Херб Плюс, действат високо, ефективно по отношение на този показател и те изчистват пчелите от наземни спори. Важно за проследяване влиянието на продуктите е върху степента на развитие на мастното тяло. Тези изследвания отново са проведени в независима от мене лаборатория. Данните са предоставени за анализ, т.е. те не са направени лично от мене. И тук виждаме, че и трите продукта влияят върху степента на развитие на мастното тяло в сравнение с контролните семейства. Най-силно е влиянието на пчелите приели Нозимат Херб Плюс, а най-слабо е върху пчелните семейства приели Имуностарт Херб. Както казах, изследванията са задълбочени и по отношение на хемолимфата на пчелите работнички. Най-общо изследване има на общия белтък в хемолимфата и на лизоцима. Това е един показател, общия белтък в хемолимфа, който се влияе и от други фактори. Например, самото взимане на хемолимфа е най-добре да се извърши едновременно за всички пчелни семейства. Но тъй като това е един дълъг и трудоемък процес, понякога не може за кратко време, говоря за от порядъка на няколко дни, да се вземат едновременно проби от всички пчелни семейства. И в този момент и тогава понякога периода става по-дълъг. Но в този по-дълъг период условията се променят. И ако, примерно, при едни семейства е взета хемолимфа при едни природни условия и те са хранени едновременно с изобилие от прашец и нектар, може, докато вземем от всички, последните да не се хранят пълноценно. Това говоря по повод пролетното измерване на общ белтък. И става въпрос за контролните семейства Имуностарт Херб. Тъй като през 2020 година данните на контролната група и на Имуностарт Херб се доближават, но това е точно по този повод, че те не са взети едновременно. Тъй като през 2019 обърнахме внимание, че когато са взети едновременно, всъщност стойността на количеството общ белтък в хемолимфа на пчелните семейства, стимулирани с Имуностарт Херб, е много по-висока в сравнение с контролните. Хемолимфа взета от пчели работнички на пчелни семейства, хранени с Нозимат Херб и Нозимат Херб Плюс, виждате, че имат по-високи стойности в сравнение с контролната група. През септември месец отново е взета хемолимфа, за да видим есенните пчели какво количество общ белтък имат. И виждаме всъщност, че всички пчелни семейства, приели допълнително продукти, те имат по-високи стойности в сравнение с контролните семейства. Тоест продуктите Имуностарт Херб, Нозимат Херб и Нозимат Херб Плюс влияят и върху количеството на общ белтък в хемолимфата, сравнени с контролните семейства. До тук ние имаме едни по-здрави и по-силни пчели работнички в нашите кошери. Другият показател, много важен за съдържанието на хемолимфа, това е лизоцим. Отново тук са направени изследвания и след пролетното хранене на 2020 и след есенното хранене, но на 2020, не на 2019, за да видим как влияе. При пролетното подхранване се вижда, че продуктите, стимулирани с Имуностарт Херб и Нозимат Херб Плюс, имат по-високи стойности в сравнение с контролните групи, и то два пъти по-високи. Докато
При есенното също са по-високи сравнение с контролните. Откроява се само това, че при семействата хранени с нозимат херб, съдържанието на лизоцим и при пролетно и при есенно подхранване са по-ниски сравнение с контролните семейства. Тоест ние тук не откриваме влияние на този показател след хранене с нозимат херб. От направените изследвания за двата продукта може да обобщим, че нозимат херб и нозимат херб плюс активират яйценосната дейност на майката и увеличават популацията на пчелите с повече от 15%. Увеличава се количеството на пчелното пило с 5%. Редуцират нивата на заразяване с ноземни спори. Всъщност, те изцяло се изчистват. Подобряват преживеността на семействата през зимата. Все още има при някои резултати се обработват от изследването с тези продукти. Те ще бъдат показани на по-късен етап пред широка аудитория. След употребата на изброените от мен продукти, до тук изследвани през последните 2 години, мога да обобщя, че продукта ImmunoStart Herb укрепва имунната система на пчелите. Подкрепя общото им физиологично състояние, повишава продуктивността на пчелните семейства и поддържа устойчивостта на пчелите към нозематоза. След приложението му може да кажем, че пчеларят се е справил с много важни елементи от отглеждането на своите семейства и той ще има и здрави, и силни пчели в своето стопанство. След приложението на Nozimat Herb и Nozimat Herb Plus, изводите най-обща са насока, че са подкрепят общото физиологично състояние на пчелите. Тоест, ефекта, който очакваме от тях върху ноземните спори е осъществен. Успяват да активират яйценосната дейност на майката и поддържат устойчивостта на пчелите към нозематоза. Успях да се справя по-напред във времето, за което ви благодаря за изслушването. Най-общо мога да кажа, че храненето в пчеларството става фактор, който не зависи само от природните условия, а все повече зависи от познанията на пчеларя в тази насока. Другото, което мога да кажа е, че хубаво пчеларите да обръщат внимание да използват наистина регистрирани продукти, а не да се доверяват масово на всичко, което се излага на пазара. Така хубаво е също и да слушат, да са запознати с научното въздействие на продуктите, които се предлагат, за да не гадаят сами дали това, което ще вземат, ще приложат, ще има ефект. Затова са тези задълбочени проучвания по много показатели, за да имаме насоченост как определен продукт влияе върху развитието на пчелите. И естествено, най-важно е да се подават продуктите своевременно. Не може да ги дадем във време, в което няма да имат време те да действат, защото виждате, че ImmunoStart Herb започваме с приложението му при пролетното подхранване, но реално резултатите са един месец по-късно и са с натрупване. Така че този термин прецизно хранене е нужно все повече да се спазва от пчеларите. Сега искам да погледнем в чата дали има зададени от вас въпроси. Вируса на безкрилието и вируса на мехурчестия гнилец. Уважаеми господин Димитров, искам да кажа, че преди стартирането на изследванията с продуктите, ние правим едно визуално наблюдение на пчелите. Дали те имат някакви признаци на заболявания и работим с здрави семейства. По визуално изследване за тези вируси, които вие сте изброили. По отношение на визуалното ни
оглеждане, предполагаме, че ги нямаме, но по принцип те са разпространени почти вече в цялата страна. Доскоро имаше региони, в които ги няма. Един от тези беше нашия планинския район, но се наблюдават вече на отделни места. Като цяло това е едно много скъпо изследване, което изисква, както виждате, един път и в началото да се направи и в края на изследването. Лабораторен анализ за присъствието или отсъствието на тези вируси ние нямаме, когато сме изследвали тези продукти, но мога да кажа, че нямаме визуални признаци за наличието на семейства болни с вируси. Предполага, за това изследваме съдържанието на общ белтък и лизоцим в хемолимфата и други показатели, с които се потвърждава от редица литературни научни източници, че по-високите стойности на тези показатели в пчелите работнички са предпоставка за по-висок имунитет и по-добро справяне на пчелите с наличие на патогени, вируси и други зарази. Това мога да ви отговоря на вашия въпрос. Има още един въпрос, зададен от господин Кулев. Курсове по пчеларство организирате ли? Когато стартира мярка 1 от програмата за развитие на селските райони, ще организираме. Искам да благодаря на доктор Шумкова за изключително изчерпателната презентация. Искам да благодаря на Аванушка, на колегите. Искам да благодаря на всички вас, които взехте участие. Пазете се, бъдете здрави и до нови срещи. Да споделя моите резултати пред вас, защото е важно науката с практиката да вървят заедно.